Защото така ще мога да гледаме чата и си. Аз ти предлагах монитор. Ама така виждаме шит. Window Capture. Ще поставя на друг Window това. Не би трябвало да се вижда статистиките. Пусти на телефона просто. А не, това няма как да имаш пред телефона, бе. Because joy isn't only the reward, it's the way in. Find your move. Това са не всички спонсори. Чакай сега, значи стори. Не бе си. Още една. Чакай. Ние сме в постоянна реклама. Capture. Бе. Ще се прави скриншот. В мазе. Някакво мазе се чува. Бе. Не! Как ще прави скриншот с iPhone? Power и надолу. Надолу? Волюмето. Моето момче. Кой ме направих? Бати, що е толкова досадно това нещо? Ама то джайват. Дай пак трябва само да пусти клипа за всеки случай само. Целия. За да мога го скриншот на хубаво стрима. Просто го пусти от някакво време. Сета, прескура ти. Дай го направи на голям екран. Which is the electric version, and the MC Pura. Ама то джайват. Дай пак трябва само да... Млъкни бе. Пусни го, пусни го. Cielo, a slight refresh to the MC20, still absolutely gorgeous. This paint is crazy. I've seen this paint outside in the sun, and it is wild. The looks of this car are awesome. The interior has been given a light refresh too. And I mean, Maserati is all about style. This thing is actually a lot of fun to drive. Well, I haven't driven the MC Pura, but I've driven the MC20, and it is quite a lot of fun to drive. Carbon tub, mid-engine supercar. The doors go up, and then we have the Grecali. So there's the Maserati lineup. Тук да сделам това нещо. Сделай. Чекай да видим как се чува. 100% се чува добре. And then we reach Volvo. Looks like there's a coffee station in there. They are celebrating 70 years in the US. We've got an EX90. And take a look at that bus. It's really cool. We'll go inside in a moment. We've got the new EX30 cross country, which I drove yesterday, and it is a ton of fun. You get more knobby all-terrain tires. Изключи тия работи там, където ни хъбат от интернет. Това ли? Дясно. Майко мила. Изключи всичките тия ненужни работи. Защо имаш OneDrive? Аз си я представя какво съм теглил, честно ти кажа. Разбирам. Добре. Става така сторито? Или... Скоро го служи това там, в екрана го служи. Не. Скриншот. Или да, служи линка на мястото на екрана и служи скриншота отгоре. Сега гледаме това отгоре. Да, избери си просто. Как се каже клипа? Я стой, как си каже? Най-якия клип 2026. Най-новите коли за 2026. Имали сме точно един зрител, който ни е гледал. Добре, само за гоето трябва да видя. Не можеш ли го видиш някакси тук? А ти нали го имаш най-новите коли? Да! О, боже! Ще ме убиеш. Добре.
А тук в YouTube е много назад този стрим. Нищо. Само не мога да разбера, като имам и това, и това. Случва се някакви странни неща. Welcome to the 2025 Los Angeles Auto Уникално. Добре. С сметана ли е чипс? Наистина е доста дебел чипсите. Да, бе, да, дебелашки, нали така. Е, пак не е от уния пакетите, които са тройните. Така че... спестил си. Така, вижда ли се с това заглавие или не? Добре. Защото не ми се това за боцка. Аз мисля, че ако сложиш това в екрана, по-готово ще се... Няма се вижда толкова добре. Хубаво да е. Пускай. Айде, са вече идват много хора. Уау! Давай, пускай. Абалецата идва. Това е 226. Най-яките коли за 226. Най-яките коли за 2026 година. Може би. Сега ще видим. Чакай ще само има да изкажа достатъчно някакси чата аз. Това е. Но най-интересно, че ние Лос-Анджелес двамата не Шоу. знаем дали се виждаме. Ще разберем в последствие. Играта заради това е толкова Welcome интересна. to the 2025 Los Angeles Auto Show, one of Виждаме the се. best auto shows Трябва of да the дойде year. да се Let's Виждаме go се. check out what new cars, trucks, and SUVs they have on display and Добре, what само you can превърти expect го, in the защото next то year. никой не иска да го слуша според мен. А ние така можем да го гледаме. Еми да. То май няма смисъл за камерата. Кое? Няма никакъв смисъл. Лайв чат. 0 човека. Това И сега наплив от топ. е просто илюзия. Че ни гледат много естествено знаем хора. Време малко пауза да направим. Много дълго до сега не спряхме да говорим. Така. In the main entrance here, we start off with a Hyundai display. Аз сега не знам, понеже микрофона е пуснат, те дали го чуват този звук. Чува се всичко, но се чува много тихо. Може да го пуснеш така да го чуем. Не, съвсем чакай толкова. толкова много. Добре. Добре, я го уличи го, защото не го чува. Hyundai lineup. Now, in this video, it's going to have to be a rather brief and quick overview of all the different cars and displays because this is such an enormous show. If I go way too in depth, this might be a Ама обаче цепи стрима или video. So цепи this is видеото. overview, a preview of Ето. the automotive industry is going to be offering us next year. As we walk in, the first display is the Hyundai booth. Да, първото е възможно най-лошата марка, която може да се показва Hyundai. Виж как всички са наредени обаче в един и същ цвет. Ама то цвят е готин. Колко е най-много отива на такава, иначе... Да, приятно такова синьо е, беше. Ме ме кефи с червената така. Не мога да разбера защо всички трябва да изглеждат все едно са в Cyberpunk тия коли. Всяка една трябва да изглежда възможно най-искрено. Виж как... Знаеш ли за какво са създадени тия коли, тук ще се замисли? За панера за бъдещето. Сещате такъв футуристичен панера, с къде се носят с тия очила повървали. Точно различни очила, не се сещаш. Да, може. Може да се пробваме. Обаче много ме боли, защото по принцип не изглеждат чак толкова лоши, брат. Някой лично не ми харесва формата. Отпред са готини, но да, това е адски голям минус. Добре, отзад това нещо не се коментира колко е зле. Но отпред джипа не беше лош. Отпред не са, даже и малкото това i30-ката ми кефи, честно. Еми, i30-ката ти кефи, защото е хеджбек просто. Да, я знам точно. То няма много лоши хеджбеци, като се следи. Ще има и хеджбек, който да не те кефи. Каквото и да е ново Peugeot, примерно. За мен не са чак толкова зле.
we'll check it out later. We've got the Genesis booth, the nice lineup here. The luxury premium R for the Hyundai Kia. Изглежда много американско това, че. Те преди бяха май, ама с китайци. А може да се направи някакси да не забия толкова пъти, път забия. Може просто по-малък. A86. I think this was a drift car for that. Но обаче тия раздувки ме интересуват. Toyota always has just an absolutely massive booth. Obviously, lots of Toyota. to show off. Не! This thing. Как не бе? Не, брат, защо е електрическо? The BZ Time Attack. Това май Corolla. That is an absolutely enormous rear wing. Но ние толкова чуваме този човек. This thing is cool. The Turbo Trail Cruiser. It's a 1985 Land Cruiser FJ60, but it's got a това нещо, брат, това отвътре. That's definitely interesting. So you see at the auto. Това е само за дубайски пазар. Това никой друг няма. Те имат, бяха пуснали някакъв ултра луксозна версия за точно за арабския пазар. На Land Cruiser някакъв. Да, аз говоря, защото беше старо, заради това. Да, той е ясно, че интересно. Toyota изобщо не изглежда. Колкото... това Corolla. Та Corolla е много песен. Тая Corolla си заслужава. Ама от това предпочитам да си купа Subaru, не знам защо. Кефем повече идеята, че е Subaru. И е назадно. Те са също на практика, така че... Лейкър. С такова, знаеш какво много трябва да се прави? Няма защо си представям просто да се слагат някакви лопати и се събират, да се пускат по трафик. С лопати. Ме така слабо просто. Да, тя е доста снегорин кола. Да, точно така снегорин. Може да се превърне на мобилен такъв някакъв снегорин, който... Ама такъв терористски снегорин. Може да, ако бронираш го. Може да стане наистина машина за унищожаване. А мен много кефи колко сме бедни, нямаме стол просто се Просто сме класици. А може да и донейтнете около 800 милиона за стол да си купите. Не звучи като нещо парламент. Ти знаеш колко пари са дали в парка на нашите пейки? Всяка една струва 1000 лева пейки. Според тебе струва не. Ай, това знаеш какво? Доджовете вече не са V8, V6 електрически. Честито. Най-черната кола, възможно най-тестороновата кола направиха най-педерастите. Това Hornet или Charger? Това е Charger. Не, кое беше Charger е, където е с 4 врати. И са 4 по 4. Това вече се обезмисля. Това е много тъжно. Значи нито на драг писта да отидеш с нея. Не, на драг 100% много добре се представя. Особено електрическото 1000%. Просто не е също да се облива цялото тръпката. Бе, това е нига мобил, ти трябва да нагледаш непрестанно, бе. Да, караш го сега на Не, това е електрическо. EV, това стенц, какво означава стенц for? Електрик виекъл. Не, EV, аз ще го кажа на английски. Дорангото обаче. Няма слабо Дуранго, там е проблема. Сега има скьорска маска за очевадки. Сварък, да. Изглежда бързашко, да. Кефен, много е готин. Добре. Та Холка или Дуранго? Дуранго, не знам що. Сериозно? Да. Ма и като семейен автомобил е някакъв смисъл готин. Е така. Може би... Тракстърски е, това. Това е. Крайстър ли? Stuff like this seems kind of fun. You know what I'm wondering is why don't they build a 300 off of that platform? Right? A platform shared like. Не знам, изглежда Крайстър. Има много. Сигурно. Те всичките от Stellantis, които са, от Stellantis Group са уникални. Twix. Всичките от Stellantis Group, които са, те просто
половината ще фалират сигурно. Какво каза Стелантис? Стелантис Какво е това? ми притежават адски много марки на пазара. Притежават Chrysler, Dodge, Maserati, Alfa Romeo, мисля, че и Fiat, не съм сигурен. Кажа често, че има нещо американско сега в Алфа Ромео. Да, смисъл, те Живеем в трагични времена, значи. Стелантис го притежават адски много марки и в момента е все едно... Да, като Volkswagen за всички тия богати Ауди, всичките тия... Горе-долу, само че примерно имат по един модел или два от марка. Тия всичките марки, които притежават, пускат по само максимум 3-4 модела. И то са едно... Те са еднакви и някакси се пропадат, просто някакви брандове пропадат. Примерно Алфата. Да, Ако не е Джулиетата, честно, тя е много зле. Ето. Това е новото, точно това е готово. The 33 Stradale, which is Сега, ultra expensive and extremely beautiful. Ама обаче не е като C4-ката. C4-ката е просто Ultimate James Bond автомобил. Тя е точно да си да обикаш. Ще бъде готино да пишеш по някакъв мотор. Това е V6 е четвъртак. Otherwise, these are the two cars that Alfa Romeo has. Прилича на старата, коя беше. Не ли е тече? Сетих се. Та от 80-те къде е? Точно, на която базира на 250. Заиграх за какво? То реално май тя също се казва. Ето джип е много яко, защото се махат врати и това е мега скандал. Това е може би... Като цяло за мен американските коли не са чак толкова зле. Новите американски коли. Нали, европейските си е ясно, че са отвратителни. За съжаление. Мерцедес си спедерастяха. BMW също. Ауди вече. Няма надежда за европейските коли. Може би аз имам надежда в Ауди, не знам, че Мерцедес вече китайци станаха. Брат, вел много китайци станаха. Приличат на някакви китайски коли вече, нямат някаква такава елегантност. Може би с някого и друго ще. По някакъв друг начин ще ги гледаме, ама не е същото някакси. Не изглежда като кола от бъдещето, в смисъл някаква модерна кола. Знаеш какво ще оправи Мерцедес? Ако се върне Хитлер обратно. Да, това е много добре. Ще стегне цялата държава и тестостерона ще бъде на първо място. Трябва да го завърнем, трябва да Стомир да правим. Трябва да направим диктатор в Германия. Ти пак не се виждаш. Супер! Трима човека ни гледат. Ево, живи и здрави. Той е един сме ние, така че двама. Надявам се други човек да не, другите двама не са Африка. Благодарим ви много. Това ще направи бърнаут, това е задно предаване. Гранд Черокито е много гадно, бе. 4 цилиндра, братва! Ма то, защото нямат промени, заради това са толкова. Той също... Просто италянците са разбрали, че не трябва да пипат. Макапура, това е все едно MC20-ката. Това няма никаква разлика. Няма грижи. Валентин Л7, браво машина. Ево, жив и здраве си. Това съм фен. Ама той е MC20. Няма за... Ето това е целта да е MC20. Това е с друго име просто. Те са направили нов модел с различни име, така ли? Същия модел с различни име. Искам да представят за ново. Почти. Волво, тук аз имам надежда. Да, Волво. Волво правят готини коли. Бат има палатка, брат. Мултибус. We've got the new EX30 Cross Country, which I drove yesterday, and it is a ton of fun. You get
more knobby all-terrain tires, a different front face with this really cool. Електрическо е, сега Георги живеем в такива времена. Ама ще имат по-стар This thing трябва has да е nearly perfect електрическо. 50-50 weight distribution. Volvo, няма значение. Какво беше това по-стара? Много ме познато. Ами, той е Volvo, само ще е електрическо. EV, and it is a lot of fun. Ма модел ли? Не, с една друга марка. Ама пак, той е буквално е същото, само да са сменили логото. Защото преди имаха... Те имаха преди по-стар модели, където са такива малко по-спорни. Или бяха като... малко по-луксозни бяха, ако не се лъжа. По-стар Volvo. И вече стана марка такава, да. Badges, evolution of the logo, the key fob, and now it's just a card for some of the new EVs or those little brick thing. But че аз мисля, че сега това има ключа. celebrating 70 years in the US. This is cool. Obviously, Volvo is very well known for their focus on safety, and they've got this structure stripped away, safety cage of the EX90. Това трябва да ни следващата служебна кола. Просто да не може да издържа на боя, който и яде. Whether it's just like stepping up, we've got just normal mild steel, high steel, very high, extra high, ultra high. The various Ще съм си яла мръснико. Смърдиш на мазе, брат, като се оригнеш. The EX90 has migrated to an 800 volt architecture, so even faster charging. That's really impressive. They've been updating their infotainment system with има ли разлика Volvo да го караш Qualcomm Snapdragon. с гориво или без Lots of гориво? cool tech updates Без гориво ли? for the Swedish brand. Защото ако не е петак, ти е сет аз според мен. А какво е това, бе? Какво беше? Това ще го изпусна това нещо, бе? Какъв Нисан? Това изглежда яко. Това е новото 350Z. Да, може би. Да си го 400. Не, сигурно ще отида при него. 400. Я всяка ама електрическо. Това последното Z, което беше? Да, това последното Z. Никой не говореше да знае. Някакси беше хайпнато и после умря. So you notice there's like a little puck right there. Ама аз... Има Toyota, има... That's like magnetized on there, it's not moving. So you know sometimes you put your Не, в смисъл, че Pathfinder също не е лошо, то пак са малко за... Това е Pathfinder? Ето, това е модел? Да. Защо знаеш какъв е този модел, Георги? Защото ще го видях. Добре, не си търсил, не си излял преди това какво е. Просто това е все едно като такомата. Силно. Изглежда яко, но някакси имиджа не му е. Да, брат, малумен ли си, бе, брат? Добре, Патрол е злобен. Той просто ходи на некъде, бе, брат. Какво става? Има ли Пасат? Не, чакай, приятел, без Пасат, моля ти се, защото ще почнем една тема, която... Просто да, може би ще излети монитора през прозореца, ако продължа да говоря за него, така че не искам. Лиф, какво толкова говори хубави работи за лифа, бе, брат? Не, първият лиф не е лош. Да отидеш до магазина. Юри, трябва да пуснеш според мен стрима вече и сега за идеята е да пуснеш да го... Знаеш ли как се казва оня джип? Да отидеш до магазина с него и да го оставиш. Късно сега. По принцип такъв тип кола е. Просто вземеш колата. Малко или примерно отидеш до мола и оставиш пакинг и да плащаш. Никога повече не я видиш. Някакъв такъв тип кола е. Говорят и тия първите лифове, където са... Да, сващаш. В принцип е гангстърски за тероризиране. Да. Не е гангстърско да бягаш с него, така да купиш. Ти колко ще можеш? Откъде знам, просто да правиш 30 км ще бягаш и после трябва на крак. Цена, качество са по-добри от Порше. О, не, приятел, моля ти се. Интересна теза. Моля ти се, наистина, просто ти казвам, не искам си разваляме отношенията още толкова в началото. Дай поне към края на стрима и тогава ще говорим за нашото енеми. Ме много хеф как всичките коли изглеждат по един и същи начин. Да, това вече няма никаква разлика. Какво е това? Просто средна версия на джип. Да, нещо за града. И е боги.
Mitsubishi Outlander plug-in hybrid. I was И е actually трансинг impressed също. with the overall experience. Влизаш вътре и ставаш It транс. seemed like I'm zipping around really quickly. Продават вибрация. We've only seen Който иска. 40% of the show. We've done a couple brands now, but there is so much more to see. Мен е много странно види, като видя тъпни човек, който говори толкова перфектно английски. Той с такъв американски акцент. Защото са няколко поколения. Някакси много расистко. Не е расистко. Не, ама е странно, защото някакво, примерно да го питаш откъде и той, аз съм от Америка. И той, защото реално, те вече са... Не, по принцип, но... Има ли истински американец? Това е въпрос. Едва ли, освен индианци. Те си индианци. Няма спортната визия на пасата. Кое? Не. Лифа ли? Аз не се подавам. Is a affordable, small little EV, very different from some of the initial EVs that first came out, like Silverado EVs are very expensive. This one here... Добре, Болта го уважавам. Това нещо го уважавам, да изглежда чак толкова зле. Това може би най-продаваната им кола. Близките 10. Ама изобщо не е Болт. Болт Болт е дил. Как ги знаеш толкова много тия модели, Георги? Това е най-продаваната на Chevrolet кола от 10 години насам. Което... Добре. Какво е това? Тайчи. Много реклами, да. Супер много. Всеки ден тайчи трябва да уча. Вижте малко акционинка, ама това не е много Chevrolet кола за мен. Не е заедлива тази кола. It looks so cool. They've been putting out a couple different Corvette concepts. This one might be my favorite looking one. They're all going to be very spaceship looking, but trying to preserve some of the Corvette design cues. This thing has like a full fighter jet canopy that opens up. Единственият минус, че не е електрически. Слава Богу, че няма такъв електрически. Че бие всяка една. Така, не искам повече да разговарям с тебе, спирам да чета твоите коментари. Единственият зрител, бе. Имаме много коментари, той ще тръгне, бе. Ти го иска. Еми нищо може би да за добро. Да, верно, отзад много начани се. And you see there's kind of Corvette-looking taillight От shapes. всякъде държат. So that's the CX concept, but how about some Corvettes Долу не влезе в продукция. right now that you can buy and drive on the Едва Долу ще остане концепт полове за... повечето неща като... Това е малко на микрофона, да. This one here with the full exposed carbon Z07 pack looks nice and orange. Oh, that's the CXR. That's the race car concept version, and I believe it is going to be available in Gran Turismo. Yep, so you can play that in a video game. Продават го само в игра. And around the other side, if we Аз доста умно. Можеш на снимка да го гледаш. the current king of the Corvette, Почнах да свиквам. the ZR1X. Почнах да свиквам да го гледам. И почна да ме кефи. Зияра ли? Да. Не е лош. Много е корвет. Не може зияра. Няма кефи. Проблема е, че умря малко американското, защото изглежда толкова груб вече, но не е зле изобщо. Много европейски стана, само това ми Да. Има го, ама... Но е взело добри черти европейски, според мен. Не е нещо... Еми, това като това го виждаш буквално в Ферари. Да. Някакво американизирано. Да, малко мъсъл си изглежда. Има мъсъл. Отзад 4 разпуха пак има, така злобящо. Да, пак е. Много има. Ферари. Аз не мисля, че това е лошо. Че е много такъв стил. Да, ако мога да не тушиш. Deep into supercar territory. Hypercar levels of performance, but I hesitate to call it an all-out hypercar because hypercars is more to it than just all-out performance, right? There's a rarity and the fact that this shares the taillights and the Спойлерът изглежда малко тъмъче. which is an epic car, but not a hypercar, right? So Той май не this се thing движи is така. so cool. It's such a good time to be an enthusiast and have cars like this coming from. Да бе, ама аз просто ти казвам, че е прекалено голям. Изглежда да се размера с малко. That's why. 6,49 на Нюрнбург. The Super Cruise experience. The Super Cruise is hand-free driving, so you just sit there. Браво, много забавно, че го снимаш. Super Cruise is also my favorite. Къде знам, брат, как си отиваш ти неща? Да си има яхти коли. We have the Lincoln booth. Ето Линкон. Линкон. Не съм много фен на това. Това пак е Стелантис, така че това е все едно. This is an aviator right here.
Май, не се лъжа май пак. Някак си преди имаха повече аура лилка. Не, обръща внимание, той е пасат човек, няма как да го разберам. Това да бях забрал за това Марко Судал, че съществува. Те спряха ли им пресата? Да, да нямат, освен джип, друго не знам дали имат. Това е много като Subaru кучета, брат. Малумни ли сте? Не, между другото много хора, които карат с това разпределение, които се кефат на природа. Да, това са хипите са наричат тия хора. Такива хора си купуват Subaru. Не е на ток. А ако не е на ток и е някакъв голям мотор, е хипи, където скача с парашут. Или с бънджи. Такова малко по-екстремно. Екстремно хипи. Което не му пука за себе. Което не друса само LSD, а от време на време амфетамини. Да, в принцип е доста. We are ourselves a WRX TS in a Ой, това бе, брат! Are we gonna get a WRX TS in a very bright Ма това е това е VRX, брат. VRX трябва да изглежда урудски, брат. Изглежда някакси много обикновен. Това е заради хипите. Добре, поне вече. Що? Чакай, само аз това ли го видях? Ще им прът прът. Защо е с прът? Защото... А какъв е то гран таблет вътре, брат? Може би не... Какво се случва с Не го Subaru? управляваш с ръка, може би, знаеш. На това нещо трябва да сядаш и какво трябва да правиш? Как се смееш скоро с това нещо? Не ги смееш. Може би не такава идея. Ако не ми обърнете внимание да ви спре ток. Не кълнива. Не кълнива мерсик. Естествено. Няма адблок, не слагам адблокър, защото трябва да храним евреите, тези хора са пак. Трябва някой да взривя Палестина. Трябва да се поддържат войните, за да падат пазарите повече. Да, това е много добре. После няма нищо не остана на земята, пазар ще има. Купуваш всичко ефтино. Взимай по едно, за да не тушиш. Кое троши? Аз нищо не съм трошил до сега. Не можеш да взимаш по едно, да си такова лакомо момче. Виждаш ли какво правиш, брат? Какво съм направил? Взимай по едно! Значи намериш едно парче долу, тогава мога да ми се съдиш. Пасат. Най-накрая Хитлер автомобил. Това са различни туареци просто. Защо имат 5 туарета? Бушчето обаче ме много. Ама защото е става, заради това се харесва. Не, дори новото ме кефи. Сега ще го видим. Сега ще видиш, това е готино. Верно ли да бе? Готино на новото бушче. Аз съм виждал за присока. Това е явно прототип на такава караща с... Self fucking car. Vehicle. Кара се сама. Следващия път ще дам чиния за ядеш чипси. Може и с нощ. Ме бе очудо как... Верно вътре ето. Ма що ги правят толкова големи тия таблети, не мога да разбера, моли? Хубаво, нека има таблета, ма да е по-малък, да не е такъв да слепяваш врат, като влезеш в тунел. Не, трябва да... Не, взимай по едно, брат, защото след малко ще изгоня от стаята. Не, зле. Ама ме дразни, че са копирали устройство. Няма как Hyundai да претендира, че са газарска марка. Това изглежда отвратително. Май малко ма кеф. Мисля едно Изглежда е глупо. Мансори, обаче са... Мансори от AliExpress нещо е Какво е такова. това отвътре, бе? Не ти ли прича нещо Мансори с едно, което биха пробвали? Да, има го, да. Какъв то подлакът никва, брат? Това е за изтезаване на хора.
Не, аз не мога да опиша ни се този интервю. Това е някаква печка, беше имаше някаква печка и слагаш ръцете на... Връзваш ръцете на хората. Добре, отвънка е много, отпред е много гадно. Айде, пасат, бате, те коли, бият всичко Бършчето ви е пасат. произведено от Ферари. Брато, имаш много интересен вкус за коли. Е, това... Speaking to enthusiasts with the N brand from a performance standpoint, Yeah. and then like XRT and like concepts like that for the off-road. Много ме кефи как виж какви момичета привлича на тази кола. Искам да виж какво момиче отива да се снима с. Е, това е максимума, който мога да получиш момиче като добре. Не са супер моделки, казваш. Няма себе уважаващо момиче, което се Добре, че нямат ли нещо бензин да покатат? Чуваме само EV. Не. Умря. Да, пак не се виждаш, това малко стане. Трябва да си купим някакво кам. Георги, не, сериозно. Аз тем зачиня. Спри всичко. Спираме стрима. Нищо не съм. Напротив! Къде има? Ще го почистим. Кажи ми къде има. Стани, изправи си, ще го видиш. Добре, ще ви някакви тихова вече. Наистина, смисъл, ето виж, аз съм... Внимавай. Как изхлопка. Отвратително, какво да мисля, бе, брат? Има умен ли си? Това е стерилна кола. Ето това е с по-малко таблет. Причина GTI. Седалките не са лоши, седалките са яки. Причина фалшиви GTI. Каква марка е това? Genesis. Лунатик. Това е Lunatic, предишното беше Какво? Genesis. Лунатик, бе. Не бе, Lucid, не ги ли знаеш? Не? Това са най-яката компания някаква. Аз за път я чувам. Това са все едно Тесла, ако се опита да направят луксозна кола. И струват двойно си на Тесла. Няма как да стане една кола луксозна в бъдещето. Абсолютно всички се кефим на... На таблети. Не, на дворци се кефиме, на някакви такива средновековни работи, че са газарски. Това за нас е газарското. Никой не се кефи на такива модерни неща. Таблет. Някой казва ли ти, виж какъв газарски таблет си купих? Ми скоро време. Това сигурно ще стане. Всеки ти показва, виж какъв газарски часовник си купих, си купил Rolex или Omega ти, както имаш това спорт. С Omega. Виж това газарски? Той е случ. Ето, има всеки работи, няма таблет. Ето тук вече това нещо, което ме харесва. Това е шех колата. Формата не знам как, не изглежда толкова яка, грозно е малко. Еми, тя е някаква са... Ти ми каза, че всички са еднакви. Пиено. Задължително ли един ден ще имаме епизод за P1? Много добро! Само ето проблема, че не е V8. Но пак става, V6 EcoBoost става. Звучи много добре, поне в играта. На живо не съм чул. Виждал, не съм чул. Не, изглеждат интересни тя. Но са много малко между скележите. Няма много. Чистата се произведе. Ма те и другите GT са също малко. Така е, да. Ами много ме кефи. Пазва традицията, искам да кажа. Не знам дали знаеш, че винаги като релиста GT го пускат на Люман и винаги бият с него. И след това се махат. И си произвежда и си мисля следващия вече GT, който пак ще бие всички на Люман. За сега не е имало. Скоро, близките. Ти пак си стакваш така в ръката повече, че виждаш. Една го хърпам, DS не беше много сет.
Това е готово. Сигурно пак нататък. Има ли пикап, който да е гаден? Те са еднакви. Да, може би заради това са яки. Защото просто са намерили перфектното. Да, перфектна форма и никой не промениш. Брат, дори е, той е готин. То Хамър е. По-готино. Тия раптори, така са. Аз карах между другото, раптори много не искам. Раптор си карал? 150. Какво това? Ето няма значение. Кой ме мисля, че не беше най-добре? Те имат един беше дизелов, V8 компресор. Май това са, те май са два мотора. Много ясно Порше. 918. Не ме интересува изобщо, че е хибрид. Това е един от малкото хибридите на Кесъл. Това наистина всички Поршета изглеждат скучни, но това е напълно обратно на Порше. Де да беше и толкова опасна, колкото по-старата, където е карера. GT-те бе? Да. Казват, че когато развиеш над 300 км в час, не трябва да отпускаш рязко гъста, нали, като да махаш, защото ще заключат колелата и ще се блъснеш. Заради това трябва лекичко. Как да не може 300, брат? 93-ка дизел съм се вложил в нея с 290. И човекът каза, твърдеше, че ги е 300. Готин. А не разбирам, че ти ми що си. Нека, не си заслужава. Сега базовият не знам какъв е. GTS примерно. То няма значение, този сенси е такъв 6 цилиндър. Или GT4. GT3 RS изглежда злобен. Но някак си нърдски злобен. Не можеш да имаш респект като спиш. Не ти ли изглежда някакво такова скучно злобен? Искаш ли да се бием, но обаче аз ще ударя под 90 градуса, за да мога да нокаутирам? Не ти ли казва такова нещо? Като видиш. Не е просто такъв хамалски бой. Хамалски тече, български. Да, не е хамалски. Но е точно преценен, може. То просто докато удра ти обяснява под какъв ъгъл ще е. Точно играл си каква скорост. Но те оцелва. Да. Но просто ти става досадно, защото ти го казва. Да, малко е такова превзето. Ready, set, forward. Много яко, браво. Бронкото ме кефи, че да. Ама електрическо, брат, да му беха служи V8 компресор. Както е това. Добро. Знам, че електрическо, но е добро. Какво е доброто? Кефи ме, да. Просто ще имам Излежа Мустанг. религийски. Има Мустанг. Айво ще е Мустанг, Това е Мустанг, да. Това е Мустанг, хеджбек Мустанг. А, то Фокса имаш. Мустанг, Мак И се казва. Готино изглежда. Казвам, Пред мен ме яд, че Мустанг са го кръстили. Може би нещо Форд трябваше да е. Да, защото просто не е Фиеста, нали? Те са използвали, защото да е Мустанг. Това е заместка на Фиеста, така ли? Защото нали Фиеста спрях? Не, това е нещо между... Не, фокус ли? Той Мустанг изглежда много злобен. Много злобен. Но те се връча. А от защо няма? Беше само? Само V6? Не, няма как, няма. Невъзможно. Това е едно на корвета да махнат V8. Силно на Viper да махнат, то няма Viper. Аз си представям Кобра. Бат, изглежда яко да правят. Ме ме кефи спойлер как почва отзад. Ако ще има Кобра на това. Не ти изглежда малко на косачка? Отзад, спойлер. Отзад, да. Раптора, брат. Много искам Раптор, с това мога да се нагледа много. Аз няма да карам по улиците, ще карам само по паркове, места за ходене, градинки, но не и на пътищата, отказвам. Мисля, че е такъв подобен бяха.
Look at this Maverick on the steel wheels with the eruption green paint. Някакси изглежда се едно такъв лоурайдър. This is the new RTR edition. Тя винаги се сръчкат и винаги ще си бъдат With RTR treatments, you see Рок. lights up front in the Рок ли беше нещо, като се пренържеше. And that Mustang, based off the EcoBoost with Von EcoBoost ли бе? eruption green paint. Сигурно. I kind of like it. Верно трябва да си има за 26 битово. The new RTR edition Mustang, based off the RTR. Давай, тя with Von team doing their RTR treatments. You see the lights up front in the grille. Обаче не мога. The whole drift formula with the EcoBoost engine. Аз не знам, моля ли кажа дали си чува добре, ние да си нямаме представа. Да, чуваме ли се изобщо? Little package. Защо? Да чуя, Trying to защо? cater to all different levels of enthusiasts, right? Because you have the GTD at the very top, but that costs as much as a house. Ма отзад тия стълбове изглеждат като някаква in a скара. different form, and the RTR name is definitely becoming. Отвътре да изглежда гадно, бе, брат. on this before, but they're doing more and more in collaboration. So this is pretty Че cool. хубаво. Защо трябва да го правят всичко цяло си в игра, бе, брат? Никой не харесва симулатори. The whole overland kind of exploration. Нали, ако харесва симулаторите си, задръстеняк са. Може би сме в ера, която преди да се прави коли, които влизат в играта и са някакви много готини, са правят коли, които са за играта. Имало е, да. Някак си така изглежда. Massively new to announce here at the LA Auto Show as we're wrapping up the year. GTD is always cool to see, and then that RTR Mustang. But they do have, similar to Jeep, this like Bronco experience. Няма да правим вида кобрата на Go това for a Мустанг. ride in a Ford Bronco. Аз не знам дали се прави хора вече. Liability Аз минута не знам дали, то последния не знам дали има. and see the capabilities of Какво тук може да си кажеш? Bronco. Тестваш бронката. Айде. Те трябва и те са хора. Георги, какво се опитваш да направиш? Съществувам. Фокусирай се. Психично отклонение ли имаш, бе? Какво става? Защото... Георги, моля. Моля те. Георги, моля те. Скипт! Фокусирай се. Айде още малко. Бау! Бау, Георги. And up we go. Това беше... This is the Rivian R2, Супер се чуваме. the Добре, smaller благодаря. model coming to the lineup soon, joining the R1S, R1T, on their second generation. Very, very excited about this. Добре, защо трябва да слагат цял стоп? Rivian? Цял фар. And what I'm even more excited about is the R3 and R3X, which is even smaller. Не изглежда ли мен те просто? Защо си изгуби това да старанието да правиш красив в фар? А сега слагат просто една лента, това е. LED лента. I think this is going to do really, really good things for Това Тесла го направи, това трендът. just like the bigger brother R1 models. The new steering wheel, the new screen, Вътре изглежда Ikea. graphics are amazing on these things. So this is the R2. They're getting very. Добре, не видяхме някаква кола, която изглежда Много брутално. ми е интересно към кого е, в смисъл, кой би си взел тази точка? R1S, Ми, R1T up всичките there, хора, които се возят с метрото, Gen биха се 2 чули така. quad motors too. I'm excited to try out tanks. Защото I hope ще this е по-ефтино да tank се is возиш. gonna be because Не, защото $1,000 всеки, който се вози в метрото е пух. Yeah. This one's got the tent in the back of the bed. too. Буквално взима в земята, влиза в тунели. Compared to Не е ли пухсто това? which just launched the Ето и там има това. Яко е, тая Look екстериор. at the tires and wheels, right? More go anywhere adventure. Да, може би това е focused. единственото смислено за... Honda has a display here with their lineup of Само cars. интересно, като се събудиш и няма батерия, какво The правиш? new Prelude in a very гората. cool shape. Но то не мога да буташ, защото това е Design шак. on this thing is Ти definitely как ще го бутнеш, защото това държи? Ти ми изяде така, обаче тихичко чипсна. working. Now the powertrain is plus Трябваше sporty да взема in my още. opinion. I kind of wish they would have done like А, the уж не искаш. powertrain in this thing, kind of living up to the name. Не, мен не ми It's also харесва. going to be rather high, so I'm curious to see how the market reacts to the Prelude. Dobra. You obviously Prelude? have the brand equity in the name. I don't know It's if very Prelude. recognizable, but coming soon, Добре, това е добре, че се го възвърна. Prelude has returned. Та, He's got like a little Прича wing на on the back. нещо, It's ама и на definitely нищо едно време. very, very Как се изглежда на японско Here is the new Порше? 2027 Kia Telluride. Kia. The new front end. One of the Kia, знаеш ли какви хора first карат? I saw when they first Такива, released където this си thing. пазят пликче, като отидат на пазар. This front end Сещаш kind of се? looks like Може. a А waffle аз си Те си пазя. взимат от тях. Definitely very distinctive styling, like the Не винаги. lights are moved very far out Сериозно? to the edges. Да, Нямаш може. 50 цента да си Orange купиш. DRLs here.
Нека ти кажа така, това го правя, но обаче... Добре, от дефиниране го правиш. Да, за какво 5 пъти я плащам за пик. Другото е да слагам бличен, не оставам блично на дистанционното. Според мен това са... Аз съм на това, че ти го правиш това нещо. Не хората, които стават блично на дистанционното. Да, има го малко. Със всеки един изминал ден разбирам, че не искам да бъда приятелствен. С кой? С кията? С тебе. Що? Много анти неща прави за мен. Например? Да, това е готино. Това е изглежда. Но пак като толкова... Кое е готино? Кефши ме дървото ли в момента. Някаква жена, където си няма представа какво говори. Поздрави на тая, как се казваше? Къде ми беше показал къде аз не мога да я правя. Инфлуенсърката с колите. Не знаем как се казва. Мисля, че беше грейс. Ако ни гледаш, трябва да се откажеш от крайната. Много красиво. Много прилича на фърб. На фърб? На фърб. Не ти изглежда на фърб. Ако фърб беше кола, ще изглежда така. Да, и ако е... Но фърб, ако е натрениран фърб, ще прилича на гекла. Да. Както Фики прилича на гекла. Сисо! Прилича. They also give us like lifted all Просто wagons, Volvo with their обърни внимание. V60 and things like that. But this one here is just Приликата е твърде... version of the K4 Твърде много entry level прилики имат. sedan. Really cool, wild styling. Това още една You хубава have Kia. more practicality out back. So Има ли хубава Kia? Започваме от тук. well, there's a walkthrough of the 2025. Единственото, което малко възбужда интерес. Some of it was rushed or a little too. Имаше една, където беше на Стингър. Стингър. Не! Аз ти казах Не, малко. няма. Казвам, че... Не може да се каже дори и малко. Само това е. Аз ти казвам малко. Само може би... Ще обърнеш веднъж, за да видиш коя е. Окей, Стингър. След това. Вече знаеш коя и вече не се обръщаш. Аз си запазвам мнението, като правим ревю на Стингър, за да мога да карам цялата си злоба в този. Стингър или Passat? Добре, може би Стингър. Даже не трябва да си замисля. Какво е на Passat? Добре, екипа свърши. Не пускам ли се? Да. Ей, бе! Ма това май ще дадат същите коли. Чакай, Фриди. Това. Кое? Пусни го, да. Добре, няма го цъкни, интересно ми какво ще стане. Вземи ти мишка. Георги, брат, защо ти е толкова сложно да оперираш тук? О! Слага! Чакай, ще се скъсай, бе. Стой! Добре ли си? Жив ли си? Бате, колко е неудобно да си ще си. Ти не си свял на земята. Мога да долетнете ни, за да си купиме столо. Нищо. Се осъкатиме. Още не. Стрима не е почнал, ние се осъкатихме. Какво цъкнахме? Какво стана? Не цъкни горе до къщичката. Стой! Моля те да Стой, фокусирам се. Не, сепрейт. Сепрейт, бе. Горе. Добре, чакай, Успяхме. исках това да го отворя, стой да видим какво ще стане. Не, то е ясно къде ще ни даде. Ready for fun? Yes. Добре, ти се забавляй, аз ти да си измия. Се миеш. Не знаеш, че е гнусно да се миеш. Добре, ще си изкъпи това. Скъпи. Добре, оставам аз да ви ентертейвам. Who can we help you? Meet here. Men. You're interested in playful finding friends, serious connections. Are you ready to treat other people responsibly? No. Това е много дълго.
Добре, не моля просто да напиша и искам да говоря с тръвести, това е на ChatGPT. Добре, днес правим 4. Защо ме затвори вратата, бе? Се не долен. Живе, брат. У нас няма врати. Вижда се, че няма врати. Напредът. Тук има, това е силен клип, добре. Час и 20 минути. Ти имаш ли проблем да си толкова? Виж се. Виж се. Ще го изгледам на половина. Стримът ще стане... Че, ела ти тука. Има твърде дълъг. Стрим 24 часа, коли. Няма просто само ние големия целият екран. Само не бъде такива гости, моля се. Mustang Dark Horse SC. So it's building on the Dark Horse name. Looks like Ford is saying goodbye with Shelby branding because this is like the Shelby GT500 brought to the latest generation S650 Mustang. Now the Dark Horse has a 500 Coyote V8. I think it stands for supercharged. Аз си казвам на Мустанг, че не знам какво беше това, как го пусках. Служи си тук дъвката му. Аз имам дъвка. V8 from the previous gen GT500. Now this engine has been living on and the Mustang GTD. Юрий, да съм малко ще напуснеш по вулгарен начин стаята ми. Я виждам ли сам? Добре. Малко по-надо. Accent color on those brakes. We got carbon wheels, carbon ceramic brakes. That is like almost like blue. My wife would like that color combo. Carbon wheels, carbon ceramic brakes. They read on suspension. Аз не си мисля, че това Мустанг изглежда добре. Very, very aggressive. The new front fascia here. You can have it in. Не е най-добрият Мустанг, който има, но изглежда добре. The S650 generation has definitely grown a bit, but it looks very aggressive. Big carbon wing out back. Само това мога да кажа със сигурност. Мен кефи това силката. Да, много. Ама аз по си. Аз по си ти стопа на ме кефи. Sorry. We have no idea on official pricing yet. We do know that it's dual clutch only, just like the previous generation showed. Не изглежда на много нажежена скара. Manual transmission available here, rear wheel drive and pricing. That's another big question mark. They said it would be between the current Dark Horse. И виж, има такъв спортен капак, виж как се това с тишкичета. It's like 60, 70, you can option to 80, so you do carbon wheels on a regular Dark Horse too. The GTD is like 350 to 400,000 dollars depending on how you option it. So there's obviously a lot of space between both of those. If I had to guess, I think it'll be in the hopefully low $100,000 range, maybe like 125. But the thing is, once you start optioning up with carbon wheels, carbon ceramic brakes, all that exterior carbon fiber, I would not be surprised if this could be Какво обяснява толкова много, брат? Всичките коли са вече еднакви, брат. Няма да излезе с нещо уникално. Вече сме стигнали пика и вече мога да ходим само надолу. I'm a bit of a Mustang fan. I've had a couple before, and I'm excited. Има ли нещо, което сега ще изумат при нас технология? But let's continue moving on. Може да има телевизор, вече има. We have the Mach-E. They've been making incremental updates to this. Now, as a Mustang fan, I was not. Ма не, он беше по-як. То не е същия. Това е същия модел. Да се стане нещо на този. Mach-E's. This is pretty cool. The Bronco DR. Now, this is not road legal. You What's it can funny use a with? straight off-road race truck, but taking the Bronco brand and really elevating it. Why do Това е някакво чиф Red Bull ли трябва да се направи? things like the Dark Horse Някакъв SC, the кон, GTD? който му има главата с брезна глава. They want somebody to see. Не, той е надолу This thing here, такъв, wow, падащ. that is absolutely so badass. Не се дига. A regular road-going Bronco, right? Не, защото Бронко май е пак These things някакъв. are cool. I think Както Да, Мустанг. ма виж как изглежда се му пада надолу. one of these to make Както it Мустанг е такъв див кон. Бронко А, е пак пак някакъв. някакъв. The V8s here. Его е вече той. Going even the Bronco Raptor still EcoBoost V6, but that's pretty badass. Ама това изглежда много Дакар такова. The popularity of these lifted, slightly Yes, more I'm just leaning crossovers and cars are really gaining popularity. We've got, that's a cool color combo. Those bronze wheels over this. Обикновени Мустанг. Да, Бронко отново е див кон. Okay. Вид Base див price кон. 32.6. GT starts at Западна Америка. 46.5 in order to get the За 5 liter. пак има. Dark Horse regular was 64, premium Dark Horse много $70. ясно, ако ще What do you избираш. guys think the Dark Horse SC is going to cost? Comment below. I'm very curious because depending on the pricing, how is it going to stack up against a Corvette
Z06 and ZR1. This is the RTR Mustang kind of a drift package there. I believe it's Drift package! but Wow! getting with all the drift. Мене ме кеф като кажеш дрифт, как всичко направят да звучи гейски. Lightning, RIP, ending production. We got Да има дрифт бутон. Виж, има дрифт бутон, ти покажа как се празана. И той дрифти напред, нали знаеш? Да, примерно гайда, се едно с предни си. This thing was able to do some little baby slides, and I love the monoblock. I think they call them like turbofan wheels. Уважам джантите. Да, готини си. Грозна е главна, но уважам Да, не джантите. мога да разбера какво е това така. И това толкова пикъп, как кажа, че е лоя. Has a very, very efficient powertrain option. This one on steel wheels is like work truck spec, but Maverick is very, very popular. I'm surprised more brands are entering that space. Like Maverick is demolishing the Hyundai little truck, right? I think they're going Maverick to design it, but Това е якото. on the brands in that game. On the other side of the truck section, we Това е have Super Duty, massive. супер гюз. Това са само за Америка, то тук ги няма. Тук е близкото. Експлорър. That's gone on a dinosaur. The F-150 Raptor is real badass, but the F-150 Само в Америка хората имат 50 варианта на пикапи на такова нещо. Тук не получаваме ето. Има Раптор, има... But now Expedition and the Explorer also have the tremor treatment. Ето да, You have the Explorer. electric spice accents. That's to show you where the valve stem is to air your Абе, ти си много добре запознат от това, което виждам с новите автомобили. skid plates, very slight suspension lift, all-terrain tires. That is essentially the Аз половината от тук, даже половината, 80% от тук моделите не ги знам. Те са почти същите от няколко години. Така че не се очудвай много. Те са почти никакви, не са никакви промени. Според мен е еквивалентно мутреско бронкото обаче на G-класата. Да, ако си някакъв по-такъв американец, не знам. Всява много респект бронкото, ама сигурно не, ако има велност, тогава че бъде такова тежкарско. Къде ти каза, стая са. Да, примерно. Но бронкото, която сигурно си я взимаш и знаеш, че ще ходиш някъде. G-класата си е просто аура мутра, това е. Тя реално може G-класата да ходиш. Много малко хора реално. Трябва тесно. Има един начин за Ако някой има G-класа, нека ни даде. Не разберем дали сте за фото. We have the Tundra TRD Pro. This is a Tacoma Trail Hunter. Бате, Toyota не е ли Ultimate най-добра марка? Така много малко има такива, които Има много, това е брат, виж колко яко изглежда този джип, брат. бият в абсолютно всякакъв сегмент. Да. В смисъл каквото се сетиш. Или ако не бият, не са добри. Да. Пак добро. Ето, новата Supra, брат, много е яка, брат. Да, наистина. Аз се радвам даже, че са направили с BMW колаборация, защото самия мотор е много як, брат. Ме хефи жълто. Да става в червено. Ме кефи в червено, вече. Ето пак този джип, брат, изобщо не изглежда лошо. Ма той е GR. GR is growing as a sub-brand. Gazoo Racing for Да, той пак GR много се развива вече. Той има и доста... Не, да е хацо ще я кажа на GR, но е близо. Защото е много да е хацо на Fiat. Имат мисля, че от тези техники... Това е само за японския пазар. За японски пазар имат такъв кейкар, който е 600 кубика или нещо е такова, ако си представи като купенце. То не знам колко е, идеята ми е, че такова GR. Това с книжа, това като мотор ли се води, бе? Абе, такива кейкарти, не знаеш кейкар. В Япония, когато забраняват. Това е, не е еспресо, какво беше? Да, че имам тук, аз такова много биси. Обаче, 100% много скъпо, брат, е преценно скъпо. Брат, 100%, брат, моята Mazda струва по 10 000 лева. Няма логика да струва MX-5 за 10 000 лева. В Англия POV $500. да, в Англия. Крада на $200, паунда.
Toyota certainly has some Те fun те са безбройно. options with Фокусирай GR. се. The Supra, although това? that is Супрота. ending, the GR И Corolla, королата. the Королата е много GR брат. and I just Королата noticed пръска that навсякъде. partial paint protection film on the front end here. These cars at auto shows definitely Това е somewhere BRZ when you have GR. thousands of people checking them out and poking Ме and изглежда prying по-добре them. така. But this thing, the GR Corolla, is such a fun, Ето го бе. hot hatch. Много яки. Тя материал спуха, брат. What they can push out of a little turbocharged three-cylinder, Koenigsegg these car, things така. are definitely quite fun. Той не And I караше love ли that Toyota Ярис? is definitely Или still Ярис? speaking to enthusiasts. Или може би да е Яриш GR. I Едно от believe двете. this По мен за debut Ярис SEMA. го Man, that paint is Едно от actually двете, но пак Бат Камрито гледа какво е, брат. drilled and slotted brake rotors. This is the concept, the GTS concept, and imagine a sporty Прилича на нещо. Camry. This thing actually looks legit pretty cool. And then obviously right there, that is not remotely a production vehicle whatsoever. The time attack version of the BZ with an absolutely enormous wing. Now, there is a really cool Toyota that debuted No. that's not here. Not that surprised that it's not here because it hasn't been shown in no, America as far as I know. cool. But the new GR GT. Okay. Toyota's building a supercar again. Kind of spiritual successor to last time they had a car of that magnitude No, was the yeah. Това е LFA. тази група. But Само this трябваше time да it's бъде branded as a Това Toyota група е twin turbo V8. Това са така. Crazy long hood. They're gonna have it go racing. Искам ли да знам или по-скоро не? The Toyota GR GT. Yeah. Still seeing a Gee, brand that but- has it was a legit V8. The Защото LFA, е... kind of spiritual success. GR, not that surprised that it's not here because it hasn't been shown in America as far as I know. Ма са само снимки, аз. GR Искам да GT. видя жил как е. Toyota's building a supercar again. Kind of spiritual successor to last time they had a car of that magnitude was the LFA, but this time it's branded as a Toyota twin turbo V8 rear-wheel drive. Ама не- Изглежда много готино с спойлера. They're gonna have it go Да, racing to защото това е the GT версията. of it. The Toyota- Брат, това пръска отляво, което е. GT версия е много яка. Много Но и това отдясно не е чак толкова лошо. Не е лошо, но това отляво Да, в сравнение. това е само за писта. Все едно AMG да кажем и Black Series. GR GT. It's cool Е, seeing това е a повече brand от that Black has Series, това е such GT. different personalities. You have the Добре, efficiency, Да. consumer-focused Prius Що, ако and искаш да RAV4 стопа, and the hybrid Camrys and everything. Айде, And then you да also бъде. have the GR Да, GT, той- which is gonna be Няма ли всички брандове да умрат, защото Toyota са толкова силни, брат? Почти да, то не знам кой ги те бият наистина в... Има ли марка, която да мога да ги бие? No idea how much the GR GT is going to cost. В смисъл говоря за масови коли. Е, бате, Не, за за масово знам вече. производство. Верно ще си кача това блока. Аз не знам защо. Може да се фокусираш, да натиснеш. Копчето, моля, скип. Натиснах. Фокусирай се да го цепиш. Ето го. Да. GR GT in person because a brand new rear-wheel drive, two-door, Той изглежда малко на supercar from any brand ще изглежда is exciting. From печален. Toyota, also exciting. They're gonna go Хубаво racing. човек са. I don't know what it's gonna cost. I really hope it's like in the 200 range, right? I think they could command that price point. But I remember seeing some rumors as high. Тя си има много дебела устата. I И can't малка quite остави. see. Изглежда малко като Right? задник. It's not Той е китаец. like the LFA replacement. There was an LFA concept, but that's То пак electric. там ги And I спасат. really hope they don't. Трябва да си тръгнеш, брат. We do have a GR GT coming. Май това... Also, this is the updated BZ, right? They dropped some of the letters. It used to be like BZ4X, XY, Z7, whatever. Too many letters. But now it's just the BZ when they're EVs. But there's the Toyota booth. А тук къде знае толкова много, бе? Different vehicles. We have another BZ hanging out over Той here. не спира да говори този човек, брат. Да, между Текст. другото. Фулен е. Nothing massively brand new released here, but we have RAV4, obviously, and we also have Представи си Red Bull да има такова. And now we have Chevy. These are part of the Stars and Steel Как ще collection. изглежда? Essentially a graphics pack, but it's Нещо с celebrating Honda America's ще е, но- 250th birthday. Honda? The Silverado EV Я не here. знам дали имат There's общо. an E-Ray, Colorado, Silverado back there. And from the launch images, Няма изобщо да е there хубаво. it is on the Z06. There's the Нещо- E-Ray, нещо много Silverado, скандално Super според мен. heavy duty, Silverado EV, and the Colorado. Но ще- The first но ще си прилича на ZR1X Honda. was a even more limited 100% ще има някаква one екстра, of като the цъкаш steel това. collection in this Цъкаш онто, saggy че излиза на слока finish си. that sold for Да, charity. в смисъл, то ти влива, не ти не пиеш, ще те влива, докато не се отдавиш. Да, е яко. And I actually don't think there's Да, е. ZR1X. Това ще е според мотора. A little bummed on Техния that. спорт. We've seen it auto Спорт show. режим. И докато ти си въдок, той се отдавиш от скоростта и от... С, да, от кофеина просто не... And that steel Да ти изкачат очите. metallic finish. The straps come along back here too. It's a cool Това е little доста добра идея. there. But right here is a ZR1. So this is not
big high wing, not a ZR1 X8 regular, as if any ZR1 can be regular. I mean, 1,064 horsepower. Also, Hysteria Purple is a epic color. This is one of my favorite new paint finishes for the C8. This and Rockwell Green. And as a ZR1, you have the air duct here, the extraction that does get rid of your front trunk, so storage takes a little bit of a hit. You still have the trunk in back, but it definitely looks so cool. These are all being delivered to customers with the big carbon wing. It looks crazy with the regular ones, kind of a sleeper stealth one with 1,000-something horsepower out of a C8. Makes my Z06 look with the big carbon wing. It looks crazy with the regular ones, kind of a sleeper stealth one, but 1,000-something horsepower out of a C8. Makes my Z06 look Z06 here. The new 2026 updated the interior, 2026 model year. So you can see they got rid of the Great Wall of Corvette buttons. They redesigned the center console. This one's the carbon fiber package here, but the drive mode toggle's been changed. Your computers have been changed. The wireless phones are there, and also the screens. There's an additional. Не разбирам магията. It's been around for a couple years now. Показваме малко едни и същи вече. 2026 now. Да, може би. It's really interesting. We have Аз сметнах, че е много дълго. very signature look. Аз Oh yeah, очевидно, че ние... 99. So with destination just over. Минале, аз стия толкова. 77 horsepower. виж какъв хубав рам бе, стига. Стия толкова. Верно, в смисъл, това само се повтаря. Я да видим какво Ме беше добре само на Чакай да видим точните тия работи. най-интересната кола за 26. Петицата е най-интересна. Готина, брат, жълта яка. Жълта яка. Това петица ли? Това прилича на смачка на... Те ли кефи? Смачка на мене. А тройката? Как ще изглежда? Да смалена версия на петицата, как да изглежда. Добре, отзад изглежда. Повечето отпред ми кефи, колкото отзад. Освен този Не странен... с грамадните бъбрици. Така е, но тази пластмаса ме дразни само долу, иначе... Не прилича на грамадно чувство. Седмата серия, да, тя вече тръгище. Тя точно и тази предишната е много. И Хикс... Мисля, беше Хикс 7. Не, i7-ицата май е голяма от G+. Прилича пак на кейт. Но вътре имаш телевизор, бе. Да, изобщо не изглежда луксозно, брат. Наистина... Аз лично за тази бих се Изглежда загубеняшко. Но сигурно станат скъпи. Ако някой има такава, може да... Изглежда се едно си някакъв такъв бесен математик и си кефиш просто на тия технологии. И кажеш, това купче, защо не правиш 16 работи? За като го цъкна. Трябва да си най-бесния математик да забавиш. По принцип. Ето, това говоря. Това е отвратително. Това си забавя. Не знам, но изглежда след... Looks pretty good. Трябва да отидем го намерим този фалшив американец. Значи всички се оплакваха до сега, че стават с всяка една година. Всяка една версия на BMW, по-големи бъбриците. Сега са малки изглеждат. Сега се изглеждат отвратително обаче. Просто да бяха станали колкото предната броня. Може би ще е по-добре. And then we come around back. Oh, wait, this is a tiny detail, but the X-Drive font has been changed. I thought in the past it was like lowercase x and then just but the iX3 50 that denotes like the hierarchy. Това е Хикс тройка. Alright, this is a pre-production vehicle. iX 30, 50, 45 вата. Go ahead and hop in. The first thing I'm noticing is the M logo right there, but this is a very funky design steering wheel. Wow, that's very unique. Ужас! Защо? Това е все едно Тесла, където се опитва да направят нов волан. Защо трябва да измисляш колелото на ново? Еми с това, където е пилотското се. Мен малко ме кефи това. Защо, бе? Как ще се виваш с това? Ти го изпускаш по средата. Оправи се, брат! Искаш с една ръка да завиеш, Оправи се! Е така, да се огънеш целия.
Или Просто трябва да си с две ръце, за да завиваш. Нали, някакси неудобно. Ако искаш сега не мога да го кажа. Your speed and things like that all pop up there. Да, ме кефи. Формула 1. This is nice. I like this. Този вълн също това ми напомня, че... Не, аз имам много голям проблем с таблета, защото тази е такъв. Що има проблем с светлина? И защо таблото трябва да ти е чак вътре? Това вече... Това е много... почва да... Немските коли почват да стават много френски. Това е много Peugeot екстра, брат. Някакви такива безполезни неща. Да, дисплей, това са го правили преди 40 години. Да, но те изглеждат някакси яко безполезни. А тук? Тук изглеждат модернически безполезни. Да, реално колко хора биха използвали електрически работи. Аз не знам, защо толкова да ме хвали, брат. Аз съм убеден, че всичките марки просто му плащат пари за това, да говориш на всичките марки. Ако му плащат, Да, то китайците имаше много сабскребър. А не знам ли си забелял как китайците, американските китайци, как стават такива леко хромови просто от Америка? Хромови? Да, почват ли да лъщат някакси? Виж го е това как лъщи? Какво значи лъщи? Не ти ли изглежда се едно лъщи? Мазане? Да, някакъв такъв. Хромирано лице се едно. Хромирано? Стой, къде е? Дай накрая. Ей го е. Не ти ли някакъв хромиран, брат, виж? Прито са жълти. Не, азиатците между другото много се поддържат. Аз, доколкото съм ги виждал, винаги ходят с чадър, дори като е слънчево. Те адски много се грижат за кожата си. Добре, няма никакво значение. Реално, изглежда някакъв много мен тебе, брат. реално, то пич може и да на 50 брат и ние не мога да... Да, това е така, да. За това ти говоря. Тямат един ключ, брат, който е непрестанно изглежда това. Адски много се грижат за това. В смисъл да изглеждат. Добре, дай интересно. Дай Мерцес. Мерцес, които изкарват всеки Луксозно. един и същи модел. Spent a week with a calligraphy version, which is the top tier, fanciest one, and it was really nice. Now there is also a hybrid powertrain. Фотографи, бе, брат. Чакай. Това ти хромиране, бе, брат. Аз ти казвам, този човек се маже с някакви мазила. Виж как лъщи, брат. There's a lot of screens with full new technology. That would have been nice to see, but even bigger news from Mercedes would have been the S-Class refresh. It's a mid-cycle action, mid-cycle update on the... Хем ме кеф, хем не ме кеф. Аз не мога да разбера защо трябва да има логото на сега. Това вече е... Но това верно Мерцес, аз не. Това е... Тъпо е. А фотоилите са за иллюминации? Не, стопа е готин, обаче защо трябва да слагаш логото навсякъде? На монограм, брат. Салона е готин. Но таблетите прецакват абсолютно всичко, брат. Да. Сложете бутони. Сложете нещо да изглежда скъпо, не китайско. Виж волана колко е красив, брат. Виж салона, виж тия работи колко са красиви. Служи... Ръчката също, ръчките, брат, виж, те са някакви имат алумини. Да, много са готини. Служи една ръчка за скоростната кутия. Служи всичко, климатик нормален, не да е линия. Иначе изглежда много хубаво. But the S-Class says there's actually a pretty substantial amount of stuff changing, and under the hood, even more interesting, there Ще свети по средата, бе, брат. Това е адски грозно. Бабе, тия изобщо виждат ли какво правят, бе, брат? И отзаде Мерцес. Именно, и свети. Не, това 100%. Не, свети. Това е много нарцистично вече. Предишната е 30 пъти по-лъчна. В смисъл, виж. При фейса.
I can't Или wait to see ти a new говориш за E63. 220. We have not been given a new generation E63 AMG, a proper all-out one. I think 220 двойката е много рапър и чалга също. Да, по-скоро but it's чалга. an E63, so hopefully to do one of the V8 coming up at some point soon. Не, There's some special versions on my box, which are crazy Дори expensive. последното поколение изглежда много по... GLC Electric might be coming at some point. There's Модерно, other vehicles, много but to me the по-хубаво. biggest one for Mercedes Да. would have been seeing the S-Class. That would have been probably Това е biggest пак news също of the самите show, при Face. seeing the new generation Mercedes S-Class. Next това е up, след- Audi. There's Това е Face сега, to където го the виждаш. A6, Това? e-tron, I think, Не е and then Face. also Какво става, бе? Това е следващото, е след това. I haven't seen it yet, but I Тя think не е с Mercedes literally Auto. Това що си е робесто? upcoming Friday, Ей ти my wife and I Ламборджини. are Q3. Ламборгини. Q3 Ого, are аз going to be това. hitting Стой, showrooms. стой. Certainly Вече нагазваме в место, където е просто съвършенство. Те мерят, какво мислиш за темерието? Това ли те Quickly мерят? check out some of these Еми, става, изобщо не е лошо, но новия Авентадор Бебе Ламбо е това. е под всякаква критика. Grand Touring Supercar from Aston, twin turbo Това си V12. заслужава Просто всички това е пари. да. Beautiful Аз самата ти не мога да направя гадна кола. Те и да се стараят, не могат да правят гадна кола. Наистина, просто си заслужава. Само в това отзад, бе, брат. Това е малко странно. И отпред това, че изляза много бърза, брат, и много злобно. Това е майера. Само джантър, бе. Vantage винаги е бил... Да, Vantage винаги е По-яко бил... DBS. Да, между другото, По-яко DBS. много хора Vantage и примерно Rapid не харесваха. Това е много... Compared to the pre-refresh. The pre-refresh was what, 503 horsepower? And then this Ah. is Много е яка, брат. No, 150 horsepower increase. It looks spectacular. It's amazing to drive. And this one. Изглежда като някакъв много елегантен и стилен чедър. Or respect this, did a spectacular job. Pun Ами не само ти си сигурност, ако We кажеш have такова the нещо, имаш... DB12 here. Имаш вкус, брат, смисъл. That's a limited run Много е Valkyrie, яко. not here. Това е too, but, DBS. I mean, look at what Aston's doing. They've got DBS Vanquish Coupe обаче Volante, the Vantage, Vantage Vantage S now, DB12. We've got the DBXS, the 707. Джипа не е лош. So we got the super SUV taking out the Lamborghini Urus. You've got the supercar hypercars with the Valkyrie. Е, сега обаче идва проблемната кола, видях я отдясно. Just need the F1 team to wake up a little bit with Adrian Newey. Ба, защо си продаха душата Lamborghini, бе? Lamborghini, we have the това е готино. back there, the flagship Това е готино. V12 hybrid. But right here, the Temerario, the replacement for the Huracan. Now, the sad news is we've said goodbye to the legendary naturally. Мен ме кефи ауспуха. There's a Най-накрая Huracan right here. се Goodbye завърнаха to към these. майната But ауспуси. instead, they've given us a new twin turbo V that revs at 10,000 RPM, which is ridiculous. Twin turbo Friends who have driven this car, I That's hope to drive huge. one soon, have said it's ballistic. It's a handful. That's huge. My friend Miles said he clocked 0 to 60 Ама, ще трябва да е in турбо. 3 seconds on his draggy. Е, това е тъпо, да. Also, трябва да е because you see that that's a gravel вече- cannon, right? That is going to be shooting every single pebble on the road. Прекалено Ауди става вече. And if you buy one of these, you better like don't Това вело the се PPF area. But that's wild, the amount of rear tire that is exposed. That's like race car stuff. The big center exit exhaust tip. Малко Of course, по-хай. with Lamborghini, you've got hexagons everywhere. Hexagons and wide. Като цяло цялата кола, Lamborghini's много, ти face знаеш какво, много design прилича element, на Галадо си, wild знаеш. diffuser back here Да, too. защото Vents and everything everywhere. малко или много, This one's got the, той Галадото беше package като of бебе lightweight Ламборгини. carbon fiber. And you can Мисля, see че заедно с the V8 Авентадора. back Какво there. означава бебе Ламборгини? Exposed to Си the Ламборджини. elements. It's a new thing they've been doing. Да бе, ма... Не е като при ученито да кажеш да е BBG клас. Ами горе-долу, ако си забелязал, върват модел, излиза един модел, който е вау, в смисъл адски скандален. Един, който е малко по-обран. В случая този малко по-обран, в смисъл на малко по-малко силен. Не е V12, не е с V10. Всичко, което е V10, ако си забелязал, са все едно бебе. It's much more comfortable than Да, това е да, разбирам, да. Да, само е малко по-ефтиния вариант. Това е ясно, да. Който е пак интересен. Това е най-личното Ламборджини, което може да си. Не, може би Руса е по-ефтин. Може. Може би, да. Но Руса има най-продаваната кола. Да. Така че... Изглежда готино, само за този цвят. Hexagon fog light below, like the DRL, and then the headlights are like sunken into this like inlet right here. So very different look. To me, almost evoking more of the Gallardo shape and overall proportions.
but unmistakably Lamborghini because it's a wedge, and of course this thing is going to be ballistic to drive. Can't wait to spend some time with the Temerario. Also, exhaust companies are going to have a field day with this thing, because I saw the engine on Pebble Beach. The caps are the size of my leg, so it is very muffled. There's a lot of these regulations now, right? European noise regulations, emissions regulations, so it definitely is a bit muted, but 10,000 RPM, twin turbo V8 on the proper exhaust, that's going to be absolutely awesome. Worthy successor to the Huracan? We'll see. We also have the Urus SE, the plug-in hybrid mid-cycle updated Urus, 789 horsepower. And what I love about this thing is the dual personality. It not only can go То е с шизофрения това. it's really, really Dual fast. But then personality. it has usable electric range. Like you can drive it Bipolarno something устройство. miles an hour on the freeway in electric mode. You can plug it in if you want. The styling, I think the Май изглежда по-гаден долу. aggressive, От предишно май по-е. Предишния е много obviously по-готин. this green, unmistakable. И не е с... не е плагин, нали, извинявай. И си взимаш Урус, за да ти изобщо пропускаш всички тези излишни неща. И си взимаш Урус заради... Много заради... Аз все още не мога да разбера за кого е точно тази реклама. За тази... Аз хора правят пари от това нещо. Защото има цяло Много ми кефи как то пропусна това грантово оборудение, където е с два дълга. Често си кажа, нямам проблем ако Rolls-Royce станат електрически. Те имат вече спектър сега. Той е като... Блато отвътре. Като фантом. Но си преснява толкова спектър. В смисъл мотива е. Защото дали е бензинов или електрически, колко гледа? Да, тия готини. Пазли, гледай, това е интервю, Мерцедес, гледайте какво е интервю. This is massive. Like if you park this next to like a BMW X3, the X3 would look small. It is crazy long. Джамта не ме кефи обаче. Не ме кефи отпред, как They haven't given us a convertible version. There's no Dawn, and this is a slightly, I mean, it's EV, right? So it's not exactly. But the Spectre is pretty impressive. This one is also the black badge version per this. Starting MSRP $466,000. Oh. Okay. We have the Cullinan, the updated Cullinan with the headlight front fascia styling here. I will drive one of these things briefly and it still delivers the Cullinan experience, of course. Honestly, this thing is like pretty much a Rolls-Royce fantasy level experience. For still $200,000 probably less. The Phantom is still going to be the flagship Rolls, but има някаква нова емблема ли? Не мога да видя. we've got Bentley with the ourselves flying Continental. The new Bentley headlights are some of my favorites. Like the crystal. Бентлягът е точно за такъв много нагъл богаташ, като просто иска да флексва пред очите ти колко много пари има. And now the Continental, for example, right here with the tadpole headlights. I'm going to ruin Не ме кеф новите. These headlights remind me of a tadpole. Аз съм окей с тях. Instead of the two like ovals here. Въпреки че старите са някакси много Много по-обвързани с Бентли. They know that an infotainment screen will age. Боже, красота, Make it so it's just solid wood. Matching the rest of your interior, or it can rotate to these dials or rotate to the screen. So I think that's a really, really cool thing. Trying to make these more timeless. When you buy a car of this magnitude, right? You want това изглежда просто някаква картина, просто направя and just not feel like it's super dated, like leather and metal and everything. It's always going to be really nice. Не, това е изкуство. Technology is what lets it down, but that's a little bit they Това си изкуство. Пак We have a look вземеш това, наистина. V6 manual, rear-wheel drive, mid-engine sports car, and this I believe is one of the new colors. Is this EOS green? Lotus? Yep, EOS. Значи не го харесвам. I still love these things. This is such a fun car. I've Значи не го харесвам. 5 or 6 different Това си Amiras, both the Emira, supercharged V6 with the manual, Той е като the Exige, automatic, буквално, то няма the да AMG 4-cylinder turbo with the dual clutch. I've done sport and touring. It's such a fun Батерани car, стволове, наистина. and I really do. Моля ви се, донетнете за стволове. This thing where we get a little bit more hardcore version, Amira S, Amira race cars, Amira GT versions, who knows, right? But there's the Amira here.
We've got a couple Maseratis, the Grecale and the Grand Trofeo, Това не е Gran Turismo. Turismo with the Nettuno twin turbo V6, the Grand Cabrio, and there's a quick look at the dealer display here. Добре, италианците и англичаните не са толкова зле. Това знае. Има надежда. Да, има надежда. Но Само в Алфа няма надежда. Не, надявам се нещо да ми светне. Has vehicles on display here, and it's like an actual booth here. We've got the latest updated model Ys. We've got a Cybertruck here. What is that? That's the Robotaxi. Добре, благодаря ви за гледането. The two-seater, no steering wheel. Ой, ние не го гледаме. Почти сме го изгледали. Ема, ние скипна. Добре, благодаря много. Радвам се, че гледате нашия стрим. Да, моля, харесайте, донедете 800 милиона лева, за да си купим столове. Колко столове си купим за тия пари? Поне това трябва да си вземем. Моля да направим целият парк в столове. Няма да вземем един стол. Нали? Ще видим, сега ако ни донедете милиард и 600, ще може да си позволим 2 стола тогава. Добре, значи това е гол.